Хора, това клипче е поради печеленето на UEFA Euro на Италия. Това клипче е поради печеленето. Ето, вижте, това просто мисля, че за първи път се радвам толкова на матча, се вълнувам. Но просто това много ме развълнува, много се радвам. Събудих всички сесери, сигурно. Миньора спокоява сайна, че веки, че не виждам. Хора! Италия биха! Европейски шампиони! Взимат купата! Купата! Не е толкова важно, че Италия биха, колкото мача Англия падна. Ето, по нова лайв го гледаме. Ето, последната дуспа, точно решаващото. Ето. Ей, това не се хвърли къде трябва, направо ли си на ръка? Направо ли мога да повярвам? Ох! Отивам да пия вода, да... Това е, хора, чао! Това беше просто, аз много се развълнувах и мама, ето я. Yes, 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 yes! Супер! Айде, чао!